Над 33 000 деца в България са станали майки само за изминалите 10 години. В статистиката, оказва се, влизат дори 11-годишни момичета. Тази събота в темата на нова Виолета Манчева и операторът Николай Кънчев разказват историите за преждевременно порастване, принуда, за майчинството вместо детство. Казват, мястото на децата е в училище. Къде освен в училище обаче днес можем да срещнем заедно няколко 13-годишни момичета? В паркове, кафенета, молове или в родилното отделение? Има кой да го гледа. Кой ще го гледа? Имам свикър, има свикър. Ми ще ходи на училище, ще има всичко възможно. Ама и за детето, а ти? Ми за мен. И ти ще учиш? Не, няма да уча, ще си гледам детето. Да. Важното той да учи, да има браво образование. Ще я наречем Роза. Забременяла на 15. Мисли за образованието на новороденото си, но казва,